да влезат. Значи, Вики! 300 Зора има една единствена снимка, не. 30, аз съм сигурно 103. Горе. Къде е Вики? Ела тя се снима, ела. Ела тук долу, ела. Ела тук долу, ела. Внимателно. Долу, ела долу. Виж какво прави. Качва се и на Ела долу, ела. Вики, ела при мен. Ела ти, ела. Ела да снимаме тук, ела. Виж на потъка гитара. Дай диската на мама. Мама да си грабне да папа, мама. Дай мама да папа. Дай да папа, пък Влади да иде да си играе. Дай мама да папа, де. Влади, само малки как ще пари. Къде ходи Вики, а? Вики. Айде при Влади. Опа, не Влади. О, бутам, хубаво бутам. Я зажмихни. Я прати мамо целувка. Стига, Влади, роби, защото направи по цялата маска. Викаме нещо свети, ама Пъгани, мръсно, след като го направила Владислава. Харесва ли ти така? Свети има лампа. Не може мамо да се мъртви така на света. Това е световица, бе. Яко си свети. Това да може с нощно време да снимаш. Мишко, я зажмихни. Не пада, ама бавно. Къде сте, мамо? Я ви скача къде е. Мишко. Какво прави? Какво свети там? Свети, бе. Замерително. Аз се го дам. Колко са кисели мишки? Айде, добре. Айде. Беге. Погони